Здравейте, Фейсбук! Това видео е специално за вас, за нашите последователи във Фейсбук, които станаха толкова много напоследък. Тук сме Анжела и Емилия, Soul Nature Yarn, както вече знаете. Искаме да направим това видео специално за вас, защото много голяма част от вас, нашите последователи във Фейсбук, не са запознати с естеството на нашата работа, с нашата дейност, по какъв начин работиме, как можете да закупите прежда от нас, как можете да изберете. Затова сме тук, за да обясниме малко по-подробно. Много бихме искали всеки един от вас, който отвори нашата страница в Фейсбук, първо да види това видео. За нас е важно, за да нямате различни очаквания от това, което сме, и за да знаете да задавате правилните въпроси и ние адекватно да можем да поемем вашите желания. Значи, ние работиме с стокова прежда. Какво означава стокова прежда? Искаме да обърнем внимание на това нещо. Наскоро направиме впечатление, че се разговори с групите за това, че бобинната прежда е отпадъчна прежда. Сега ще ви го обясня по начин, по който да ме разберете какво всъщност представлява стоковата прежда, бобинната стокова прежда. Представете си, че си купувате 6 кълбенца прежда, от който и да е магазин, с който сте работили до сега. Купувате си 6 кълбенца, с които да си изплетете проект. За проекта ви обаче стигат абсолютно 5 кълбенца и едно ви изостава. Това отпадъчна прежда ли е? Тази прежда, която ви остава, 6-то кълбенце, ще я изхвърлите ли? Не, няма да я изхвърлите. Сега си представете, че от всеки проект, който изплетете, на вас ви остава по 1, 2, 3 кълбенца и те се натрупват при вас и нямате идея какво да ги правите. Тогава има един склад, който изкупува тази прежда и я предлага на други клиенти, които искат да я закупят на по-ниски цени. Ето това представлява нашата прежда. Тя не е отпадъчна, тя е остатъчна прежда от производствата на различните брандове, на различните марки, модни брандове на пазара. Като започнете от Zara и H&M и свършите до висок клас мода Dolce & Gabbana, Gucci, Loro Piana и така нататък. Или остатък от фабрика, което непосредствено прави прежда, защото тъй като на нея поръчали определено количество, но те винаги правят повече за всякакви форс-мажори. За да се застраховат в случай на недостиг, в случай на брак, в случай на всякакви. Значи, примерно, Dolce & Gabbana идва при Кариаджи, да кажем, и казва: искам за следващата ми колекция това количество прежда. Първото, което фирмата, марката, която поръчва тази прежда, си слага една допълнителна цифра към това количество, за да може да се застрахова в случай на брак. В същото време, фабриката, която ще направи прежда за тази колекция, също си слага повече количество в случай да се застрахова в случай на форс-мажорни обстоятелства. Тази прежда, която изостане след изработката на тази колекция и предаването на клиента, това е тази прежда. Тя е абсолютно същата, от която плетат колекциите. Просто тя е останала и се предлага на сток, на малко по-ниска цена. Това е много висококачествена прежда. Прежда не по-различна от тази, която срещате на кълбенца. Включително с това, че ние допълваме с артикули, които изобщо няма на пазара. Просто те излизат единствено на сток. По отношение на количеството, понякога намираме само една бобина от един цвят. Понякога намираме 10 различни цвята. Всичко зависи от това какво е изостанало. В този случай въпросът: може ли да видим
палитра на вашите цветове. Това не е редовна прежда и ние не поръчваме редовна палитра от производителя на прежди. Ние купуваме това, което е останало от колекциите. Тоест, ако е останало само бежово, ще вземем само бежово. Ако е останало бежово и винено, ще вземем и бежово и винено. Ако имаме от даден артикул допълнителни цветове, ние винаги го обявяваме това нещо. Но нямаме вариант, в който имаме цяла гама от тази прежда или имаме цяла гама от тази прежда. Като обикновено сте свикнали в Кълбенца. Сте свикнали в магазините за прежда. Това не е стандартен магазин за прежда. Тук има ексклузивни артикули, които в повечето случаи никога не се повтарят. Много рядко, ето днес имахме лайв за мерино. Мерино е преждата, която в повечето случаи се повтаря. Но цветовете... Да, дори в цветове имаме повторение, но по принцип всяка фабрика се старае всеки сезон да изкарва нови нюанси на дадения цвят. Така че шанса да попаднем на същата прежда е минимален. Да. Тоест имаме нещо днеска, ако се купи, свършва и край. Точно. Това представлява нашата стокова прежда. И точно искам да ви кажа какви са плюсове на тази прежда. Първо, че е доста по-ниска цена от редовна цена на същия състав на прежда. Ако, например, евентуално кашмирите вече над 100 лева 100 грам, при нас най-скъпия кашмир 58. 58, да. 100 грама. За момента. Другия плюс, например, да, понякога е тънка, но това дава ви на фантазия, защото можете да скатите за тази дебелина, която ви е необходима за вашия даден проект, което преждата вече, която готова в метраж, малко ни дава, не че ни ограничава, нали, но тук повече има възможности. По-големи възможности. Ето, например, имам клиенти, които са работили с готова скатена прежда на кълбенца и казват, дебела ми е, аз искам тънък проект. И тогава, когато вземете една такава тънка прежда, вие преценявате на колко точно ката да я изплетете и коя е вашата плътност, която искате да догоните. Този вид прежда дава много по-голяма възможност. Нека да не ви плашат тънките метражи. Преди време наша клиентка беше казала, виждали ли сте конец, с който си шиете копчетата? С такава дебелина е. Да, имаме и такава прежда, която е с такава дебелина. Но ако знаете какви разкошотии стават с нея, когато се скати в определения брой нишки. И тогава, когато е скатена, нямаме този ластичен ефект, пружиниращ. Имаме едно страхотно платно. Да. Ще се научите с времето, който има желание, разбира се, да ползва тази прежда. Как може да се ориентирате в метражите? Ние продаваме тази прежда не на една бобина, продаваме на 100 грама. Минимумът е 100 грама. Може да е 150, може да е 250, може да е дори 230. Стараеме се колкото ви е необходимо толкова да осигуриме и да я развиеме в точни количества. Понякога, когато в бобината е останало, примерно вие искате 300 грама, а са останали 320 или 330, ние изрично се обръщаме към вас, ако искате да вземете цялото количество, нали, което в повечето случаи няма да ви натовари толкова финансово. Но в повечето случаи се стараеме да развиеме преждата така, както ви е необходима и в толкова ката, в колкото ви е необходимо за вашето плетиво. Когато знаете какво искате да плетете. Когато не знаете какво искате да плетете, извинявай, Анже, когато не знаете какво искате да плетете, просто изпращайте. Изпратете ни снимка на това, което искате да видите. Посъветвайте се с нас какво искате да изплетете и как искате то да изглежда. И ние имаме достатъчно опит, за да подбереме правилната прежда за вас в правилното количество и да ви предложиме, съответно да калкулираме цената и така нататък. Разбира се, препоръчваме малко повече да вземете, тъй като вече казахме, че ако ще ви липсва и след вас някой докупи тази остатък, няма да ви стигне за вашия проект. Имахме няколко случая тази година, клиенти, на които не им достигна преждата. По-добре не се скъпете за още 50 грама отгоре и си вземете малко повече, отколкото
да не ви стигне за проекта и ние да не можем да помогнем. Искам да разберете едно. Ние не се конкурираме с никого. Ние не ви казваме, вземете тая прежда и никоя друга не ползвайте. Не, просто пробвайте, ако решите. И ще видите, че ще ви хареса. Просто има специфики, с които с времето ще свикнете. И ще видите, че ще ви хареса. Ще се адаптирате и ние ще сме винаги с вас и ще ви водим за ръка, за да изберете правилната прежда, правилния грамаж, правилния метраж и да създадете вашето мечтано плетиво. И само е още един плюс бих искала да кажа. Ето, например, имаме готови вече по-дебели прежди, вече няма нужда да скатявате. Знаете какъв голям плюс? Вие няма да снаждате всеки 50 грам да правите възли и краищата след това да прибирате. Предимството на бобинната прежда. Преждата върви. Да, случва се и тук попадат възлите. Това е нормално, но не на всеки. Да. Много случаи, в които можете цял проект да изплетете без да имате нито един възел в него. Това е предимството на бобинната прежда. Тя може да продължи толкова дълго, колкото е вашия проект. Да. Разбира се, среща се и в тези бобини да има възли. Това е нормално. Няма безкрайни влакна, нали? Не може да се представиме, но в повечето случаи от нашия опит случвало се много често да изплетем цял проект без да имаме нито един възел в него. Това е още едно предимство на бобинната прежда. Значи имаме цена, имаме липса на възли в проекта, имаме състав, който е винаги много висококачествен. Искам да ви кажа, че в момента на пазара има кашмирени произведения, почти във всеки по-голям бранд. Но този кашмир се различава от кашмира, който предлагаме ние. И когато изплетете, когато усетите, ще разберете разликата. Няма смисъл в момента да ви казваме. Просто ако искате, пробвайте. Има голямо изобилие на паети, но отново, те са стокови. Може би има този цвят, този го няма. Това, което имаме, е на разположение. Знам, че в момента няма къде да видите всичко. Знам, че искате да видите всички артикули. Дори аз не мога да ги видя всичките в момента. Подготвяме сайт, в който ще може да търсите прежда каквато искате. Шанса да го напълниме с всичката прежда, която е в магазина, е минимален, защото тук имаме над 3 тона прежда и може би около 2 тона са абсолютно различни артикули. Различни и само един по една от друг. бутилка. Да, и някъде по една, някъде по две. Представете си какво изобилие е това. Значи, това са 2000 килограма прежда, които да се снимат и опишат и да се качат на сайта. Ако ангажираме един китайски град, може би ще се справят до Нова година. Но ние ви обещаваме, че работиме по въпроса и се надяваме, че след Нова година ще пуснем сайт, от който ще може да поръчвате прежда. По другия въпрос за физическия магазин. Много често получаваме и този въпрос. Физическия магазин. Към момента нямаме физически магазин. Имаме склад на електронния магазин. Имаме клиенти, които ни познават, които имат колебания в нюанс, които имат колебания или търсят конкретен артикул. Да, позволяваме да дойдат, да потърсят това, което искат да намерят. Но това са редки случаи. Предпочитаме да работиме онлайн. Магазина просто не е за работа с клиенти. Не е пригоден за работа с клиенти. Дори да дойдете да разгледате, отново ще трябва да поръчате онлайн и да ви изпратиме преждата. Всякакви други въпроси, отворени сме, заповядайте. Извинявайте, ако не успяваме своевременно да отговорим на вашите запитвания. Ако не успяваме да отговорим на вашите съобщения. Много съобщения получаваме. Само аз обслужвам Фейсбук. Анжела няма достъп до него. Трудно ми е, защото получавам информация от 3 различни канала. Няма лично отношение. Знам, че сте много изтощени от
от живота, от бързането. Всички искаме нещата да се случат тук и сега, веднага, ако може. Поръчваме и утре преждата е при нас. Човек-оркестър. Сама съм. В отговорите, в комуникацията с клиентите, в публикуването на прежда, в подготвянето на поръчките и така нататък. В момента вече заформяме един екип от няколко човека, които ще работиме за вас, но моля, имайте търпение за всичко. Нека да се случи всяко нещо по реда си. Разбирам вашето нетърпение, моето е още по-голямо от вашето, повярвайте ми. Но дайте ни шанс и не приемайте лично това, че сме пропуснали ваше съобщение, че сме забравили да отговорим. Напомняйте за себе си, питайте отново и ще бъдем там и ще отговориме. Просто твърде много неща, не искам да се оправдавам, твърде много задължения. Вие имате своето право, отправяте запитване, аз съм длъжна да отговоря. Но понякога запитвате 20 човека наведнъж и е нормално да пропусна някой, още повече, че те се изчезват някои съобщения, пренареждат се и така нататък. За момента това е начинът на комуникация. Ако сте окей с този модел, заповядайте. С най-голямо удоволствие ще ви обслужиме и аз, и Анжи. Винаги ще ви дадеме адекватния съвет за това как да се погрижите с вашето плетиво, как да го изплетете. Но бъдете търпеливи, вие и разбиращи. За доказателство на това имаме много щастливи клиенти и вие ги виждате в вид на произведения, които ние показваме. Това не са измислени някакви снимки от интернет, нали? Това са реални клиенти. Ние винаги слагаме линк, препратка към самия дизайнер, който ги е направил, нали? В случая клиент. Нещо друго искам да обърна внимание. Забелязвам много негативизъм в социалните медии по отношение на това хоби. Хора, момичета, колеги, искам да се обърна към всички вас. Това не е място, където да се състезаваме. Това не е място, където да гониме финансови резултати. Нека да изчистим това пространство, да бъде мястото, където всеки да намери своята почивка, да намери своето вдъхновение, да намери своята утеха. Кой е по-добър? С какво е по-добър? Просто представяйте адекватно своите продукти. Мисля, че хората имат голяма база за сравнение, голям избор на пазара. Не се ограничавайте само с едно. Не се ограничавайте само с Soul Nature. Има избор колкото поискате. Ние не държим и дори апелираме към това да пробвате от всичко. Да не се ограничавате. Да знаете, да потребявате. Не се ограничавайте в това. Това е апел и към колегите, които смятат, че ние тук трябва да се конкурираме и гоним някакви невероятни резултати, кой ще се класира пръв. Нямаме състезание. Имаме удоволствие от плетенето. Имаме приятно прекарано време. Имаме пространство за вдъхновение, за емоция, за любов, за споделяне. Тук не е място, където трябва да се изтъкваме, изпъкваме и така нататък. Нека да запазиме поне това хоби неопетнено и да бъде наистина приятно за всеки, който иска да се научи, който иска да се занимава с това нещо. Да бъде удоволствие и нищо повече. Да изразяваме нашите вътрешни приятни чувства, защото негативизма и така е достатъчно в света. Всеки се бори с различни трудности. Кой с болести, кой с възпитаване на децата, кой с икономически. Всеки си има своя болка, нали, в душата. А тук поне малко да направим това, което да направи и наши щастливи, и нашите приятели, за които може би плетем или по поръчка, или като подарък, за нашите деца, за нашите съпруги, или дори мъжете плетат за жените. Това също е хубаво. Нека наистина да се опитаме да запазиме приятно това пространство.
Аз апелирам за това. Аз не искам да се състезавам с никой. Аз не искам този бизнес да ми купува почивки в Бали. Не, това не е такъв бизнес. Аз искам да споделям радостта си и любовта си към преждата заедно с вас. Анжи иска да сподели нейните умения и тя абсолютно никога на никого не е отказала да даде съвет. Било то за плетене, било то за работа с прежда, било то за проект. До посред нощи пишат клиенти къде да свия, къде да разпусна, какво да направя. Ние сме винаги на среща и смятаме, че това не е нещо, което трябва да го дадем платено или да очакваме някакви облаги от това нещо. Не, правим го от сърце, с желание, с любов. По този начин споделяме и преждата си. Повярвайте ми, дори не съм си представила, че някой ден в живота си ще се занимавам точно с това нещо. То ме намери и аз искам да го представя на вас по начина, по който ние го изживяваме. Само с позитивизъм и с нищо повече. Обидно ми е, неприятно ми е, когато срещам негативна реч, когато срещам негативно отношение и нито грам разбиране. Аз съм разбрала, че вие искате да плетете красиви неща. Разберете ме и мен, че правя всичко възможно по силите си, за да стигне то до вас. Това е, което искахме да ви кажем днес. И като хора понякога правим грешки, също това е правено от хора, които също правят грешка. Ако някъде нещо браки, първо обръщайте се към нас. Абсолютно. Ако се случи някоя от преждите да не ви хареса, да не се получи резултата, който очаквате, или има брак в нея, или каквото и да било. Почти не сме имали такива случаи, но винаги се случва. Винаги се случва. Обърнете се към нас. Винаги ще помогнем. Не сме отказали на никой до сега. Заповядайте, опитайте, полюбувайте се. Ако желаете, останете с нас. Ако не, запазете хобито такова каквото го желаете, такова каквото го искате и го споделяйте с любов, с грижа, с благодарност, че имате нещо, което е лично ваше, вашето интимно пространство, в което вие общувате с вас самите и показвате най-доброто от себе си. Толкова, колкото можете. Аз мога толкова, Анжи може толкова, друг може толкова. Това не е състезание. Правим го за удоволствие. Това е основната цел. Удоволствие. И по пътя на удоволствието откриваме различните елементи на удоволствието. Много ви благодарим за вниманието. Ще се радваме да можем да бъдем на вашите услуги. Приятно ни е да се трудничим с вас и така на разположение сме. На разположение сме винаги. Ще ви уважаваме винаги. Уважавайте ни, моля, и вие нас. Ще се радваме да се сътрудничим дълго време заедно. Всичко най-хубаво и до нови срещи. Чао! Чао!